Здравейте, мое голямо семейство в Фаберлик. Аз съм Гюлейхан Джошкун. В Фаберлик съм от 2016 година. Аз съм човека, който работи денонощно и усърдно за това. Искам да ви кажа, че в Фаберлик не само като стаж съм от много дълги години, но имам и доста добри звания, които съм получила в течение на години. Също така владея 5 езика, на които мога да обучавам вас и всички хора, които са под вас. Затова работя усърдно. Често се включвам на обучения международни, също така и в Турция, които се извършват. Също така съм и обучател на определени дни, в които офисът в Фаберлик ме помолят. Така че, ако желаете да се присъедините към нашата, как да го кажем, голяма група на Фаберлик, пишете ми в лични, аз ще ви споделя кой е най-големият ми лидер в България.